Министерският съвет прие решение за удължаване срока на обявената извънредна епидемична обстановка до 31 юли. Пандемията от COVID-19 продължава да представлява тежка извънредна ситуация, свързана с общественото здраве в национален и световен мащаб. По данни на Европейския център за превенция и контрол на заболяванията, към 9 юли в света са регистрирани над 12 милиона заболели от COVID-19, в това число 549 хиляди починали. От тях 1 567 000 случая или 13,5% от заболелите са на територията на Европейския съюз, Европейското икономическо пространство и Обединеното кралство Великобритания и Северна Ирландия. С общ брой починали 178 826 или 32% от всички докладвани смъртни случаи от новия коронавирус. В България към 9 юли тази година са съобщени 6342 заболели и 259 починали от COVID-19. За периода от 9 юни до момента се отчита значително завишаване на броя на дневно регистрираните случаи в страната. Удължаването на извънредната епидемична обстановка, свързано с разпространението на COVID-19 на територията на страната, ще даде възможност да се засили прилагането на временните противоепидемични мерки с цел ограничаване разпространението на заболяването и опазването на живота и здравето на гражданите.